Здраво, дечки, добре дойдете. Йо-йо-йо! Я не почвам така. Добре дойдете в ово видео. Сега ти пущаме на пластите музики от ZG и Боя Панов или аз ги погодуваме. Значи тук е мой другър Боя Панов. Няма пъка. Защо? Дай ги пуши камера. Да видите го побери. Стана снимаш. Стана снимаш. А сега снимаш ли? Снимаш. Яде я. И сега ке снимаме песни. Окей, намаляме камерата, извини. И малко. Тук. Я, хайде, Боя! А, я съм прав! Да, я, я, я! И моя телефон на света. На кой телефон тъй пропочу? 6 или 7, мислам дека имате. No, don't be so shy. Хайде! Еде, поем ни спи... Е! Било ямчески, сръбски, македонски и какво било? Чакай! Еде! Как паде една нашата прехома? Намиго. Не. Неко макирка. Байладо. Ай, сега, нали. Сега ще ми... Нема сега македонски. Много ми изнервира. Сега... Извини. Слушай. Слушай сам. Чип трилс, чип трилс. Не. Сега пред малко го кажа. Еу. Еу. Фо. Еу фо. Еу фо. Рия от Раста. Е, па не я знам. Не ли го слушай тази последния сбор? Поем Петровски тази случая. Сори. Йо-йо-йо-йо, боли мои нибове, боли моя найке, боли го моя лево, кой го сере. И боли я мучката на Боянчета, я пи. Ще. Айде. Чек. Копиш ти. Чекай. I don't know this, but I love this. Чекай, да найдам некоба. Айде, найди порозо. Един, два, три, четири, еуфория, пет, шест, седем, осем. Деве! Живим да те боли! Живим да те боли! Дай! Живим да те боли! Сова мог... Само температура! Добре! Не е точно!
si zagrižena? Ne, ne, puškata! Ne. Da. Опа. Почела сам вишаш во сад, му кажав тато. Джосо, мислиш дека е тато добро? Не, лажам, не. Дека е свесен што... Чекай, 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 чекай! Воопшто ли не си загрижена за неа, кажи ми? Како да не бидам загрижена? Немој да се глупираш. Отишла кај Нана. Господи Боже, отишла кај Нана. Зошто отишла кај Нана? Ајде да најдеме. Не, но о, почнува Ана и завршила. Дарко, ти ако знаеш, коментирай некој друг како знае ова песна на Дарко. Да, футболере и срти. Кога беш? Она воли футболере. Она воли футболере. И фак. Не вика фак. Не вика фак. Вики фак. За клип! Какво е, я ти ли? Що да направим? А да направим? А по-бързо би! Мала боли ауди, Мало. Да, просто мало. Добро. Извали. Ма? Ја? Е, само е най-тъжката киви. Е, не. Извини, Боя. Съсвирение. КБ. КБ? Не, не сме така. Само ти кажу му почетните букви на двете сборчини. КБ. Да. Ама кога е? Църта ще има. Не бе висъл. А, добро. Нищо не па погоди. Не фърлай камеру, тъс. Не iPhone 7. Да. Не, не DJ. Пуштим! Пуштим! 2016.
Ко? Денис, шестнадцати. Ко бе тоа? Еми ще минава войната. Мами, мами. Ой, не ме гледаш. Баща, сега ще да пуштам. Иде да към това. Нещо с усмирение. Няма пуша, примерно да. Не. Не бе, вижте се. Добро. Нека купиш, ще пажа кущи. Чек. Вел... Да. Чко? Айде! Аларм, мама! Марник! Марник, ала! Да! Марник, ала! Няма. Днес. Няма да си кажувам. Айфон? Не, айфон. А, Samsung. Не, не Samsung. Не, не, да телефон. Апликация! Вибер! Да. Абе каков вибер? Каков? Да даде речейцата. Вибер! Не е само вибер, да даде речейцата. А, ой се ни на ой се ни на 100. Ой се ни... Вибер оригинал! Оригинал? Вибер, дай! Че, не. Дай! Не, ти не беш! Ти не погодил, не, не си. Ако ти не ги погодиш, някой аз ти помага. Дечки, ова е много безобразен. Ей, па, па, па! Северина! Айде се гледаме в другия епизод, чао! Да се полюбите!